Това видео има за цел да ви представи процедурата за редактиране и добавяне на нови семпли към банката на Juicy Sound Total Solo Sampler. Какво е нужно да имате, за да може да изпълните цялата процедура? Първо, трябва да имате компютър, на който може да сложите SD картата да се чете. Т.е. трябва да имате или карт ридер на компютъра вграден, или да имате допълнителен такъв на USB. Другото, което трябва да имате, това е достатъчно място на диска. Значи трябва да имате предвид, че ще ви е нужно горе-долу около 3 пъти големината на банката, която искате да създадете. Защо 3 пъти? Защото първо ще ви трябва свободно място, за да запишете съдържанието на картата, което в момента имате, с цел да го запазите, ако нещо се обърка или така нататък, да имате оригиналното съдържание на картата. След това, при каквито и да е операции, които се извършват с банката на картата, ще ви трябва и библиотека с изходните WAV файлове, от които е била направена банката. Тия файлове могат да бъдат експортнати от самата банка, но те също ще заемат място равно на големината на банката. Отделно от това, третия път, за което ви трябва същото това място е защото когато създадете нова банка, за нея също трябва да имате място на хард диска, т.е. тя ще бъде приблизително пак толкова голяма, колкото е била и оригиналната. Това зависи, нали, от колко семпли ще добавите към нея, но като цяло трябва, за да се извърши цялата процедура, за да не закъсате за място, трябва да имате място около 3 пъти, колкото е големината на картата, която ползвате. Примерно за 16 гигабайтова карта, реално на нея има около 14 гигабайта след форматиране, значи трябва да имате 3 пъти по 14, което е около 42 гигабайта място на компютъра, което никак не е малко. Осигурете го това място преди да започнете процедурата. Последното нещо, което ви трябва, това е програмата за редактиране на банката на семплера, така наречения банк менажер. С нея можете да се здобиете от сайта на Juicy Sound. Ето как може да я свалите. Първо трябва да отидете на сайта на Juicy Sound. Така, вече сме на главната страница. Отиваме надолу и намираме страницата на семплера. Ето. Оттам слизаме надолу и търсим полезни линкове. Ето. И тук на трети-четвърти линк има ето я тая точка, която ви трябва. Juicy Sound Total Solo Sampler Editor. Вече влизаме в страницата на банк менажера. Ето го. И отдолу можем да свалим последната версия актуална на банк менажера. Избираме да се запише файла. Ето файла е свален. Експортваме го тук. Ето, вече имаме банк менажера свален току-що от интернет. Поставяме картата в четеца. Ето, чакаме да си появи на екрана. Отваряме съдържанието на картата. Да, ето виждаме файловите, които се намират в момента на картата. Първото нещо, което трябва да направим, това е да направим резервно копие на файловите, които се намират на картата, на всички файлове, които се намират на картата. Това ни трябва с цел, ако нещо объркаме по време на процедурата, да имаме записани оригиналните файлове, които сте получили от Juicy Sound на сигурно място, така че да можем да възстановим картата до първоначалното й състояние. За целта хубаво е да имаме една папка да си създадем, в която ще направим всички следващи процедури и всичката информация, с която всъщност ще работим, да бъде разположена в тази папка. Ето сега ще направим такава папка.
Както вече казах, трябва да имаме достатъчно място. Да, имаме достатъчно място. Правим една нова папка. Вътре правим друга папка, в която ще запишем оригиналното съдържание. Ето. И копираме цялото съдържание от папката и копираме всички файлове от картата в току-що направената папка. Ето, копирането завърши. Сега да се запознаем какво е съдържанието на оригиналната карта, която получавате с семплера. Какво има записано на нея. Значи, най-важното от всичките неща, което е записано на нея, това всъщност е банката. Банката с семпли, с която работи семплера. Банката с семпли представляват тези три файла с разширения GBB, G01 и G02, които виждате на екрана. Защо са три и защо са с такива разширения? Значи, на карта, която независимо колко е голяма, нищо че е много голяма, 16 или 32 гигабайта, която обаче е форматирана в формат FAT32, а това е формата, с който работи семплера, не може да бъде записан файл по-голям от 4 гигабайта. Тоест, максималната големина на файла на такава карта е 4 гигабайта. Съответно, банката, която се получава, с която трябва да работи семплера, ако е по-голяма от 4 гигабайта, то тя трябва да бъде разделена на отделни части от по 4 гигабайта. Това разделение го прави банк менеджера, който създава банката и го прави автоматично. Един вид това не е ваша грижа. Частите на банката могат да бъдат именувани по всякакъв начин. Ето тук е написано големината на банката и датата на създаването й. Като различните части имат различни разширения. Разширения, това са последните три знака от името на файла. Тези разширения са задължително в специален ред създадени от банк менеджера. Първото парче от банката винаги завършва на разширение GBB. Ето го виждате. Второто парче ще бъде с разширение G01, третото ще е разширение J02 и така колкото парчета се налага да има банката, толкова и файлове ще имат и като всеки ще бъде с последователни номера 01, 02, 03, ако се налага и така нататък. Защо това е важно? Важно е, защото когато се създава нова карта, когато се записва тази информация върху картата, тези файлове върху картата, те се записват по специален начин. Тоест, записват се един по един, първо GBB, след това J01, J02, т.е. един по реда на създаването им. Като след като се запишат те, вече всички останали файлове могат да се запишат заедно и едновременно, като те не са важни, т.е. техният ред на запис не е важен. Но тези файлове, от които всъщност е направена банката, е задължително да се записват веднага след форматирането, т.е. първи след форматирането и един по един. Защо един по един? Защото по този начин те на картата ще бъдат разположени един след друг и от гледна точка на семплера те няма да са отделни парчета, а ще представляват един голям файл. И ако между отделните парчета имаше някаква друга информация, вече семплера няма да може да намира информацията правилно. Какъв е този GBS файл, който е със същото име като файла, като банката? Значи, този файл е така наречения скрипт файл. Той се създава автоматично, когато се създаде банка, и в него се съдържа цялата информация, която има и в банката, само без аудиосемплите. Тоест в него има всички параметри на блендите, всички мултисемпли, които са ползвани, един вид всичко, цялата информация, която има в една банка, без семплите. Идеята му за създаването му е така наречената застраховка, за да може цялата банка, понеже тя е много голяма, създаването и става бавно, може да възникнат различни проблеми по време на създаването и да свърши място, да спре ток и т.н. Затова преди да се създаде самата банка, първо се създава този скрипт файл и реално по него би могло да се създаде наново банката, ако текущото създаване не мине успешно. Другия файл, който вижда на картата, това е bin файл, който е реално файла с операционната система, с която работи семплера.
той, както скрипт файла, също не е задължителен. Той семплера може да работи без него. Идеята да го има записан на картата е следната, че семплера може да зарежда операционна система от картата. Последните си версии на семплера вече може. Така че ако ви е нужно, ако имате някакъв проблем, нещо да се наложи да се префлашни семплера, да се смени операционната му система, то вие може да го направите по всяко време. Този файл е много малък, взема много малко място, няма и половин мегабайт, така че не е проблем да бъде на картата, няма да вземе особено място. Последното нещо, което виждаме на картата, това е папка с име MP3. В тази папка се разполагат семплите, т.е. в тази папка се разполагат MP3 файловите, които може да свири семплера. Папката задължително трябва да бъде с това име MP3, написана точно по този начин, а вътре в нея, ето я, отваряме я, вътре в нея има различни MP3 файлови, които семплера вижда и които може да изсвири. Задължително, ако искате да добавите нови MP3 файлове, те трябва да бъдат поставени в тази папка задължително. Значи това е цялото съдържание на картата, запознахме се с него и вече можем да минем към следващата част, да видим как може да редактираме тази банка. Сега вече е време да отворим банк менажера, да стартираме банк менажера и да видим какво има записано в банката, която току-що копирахме. Ето, стартираме банк менажера, който преди малко свалихме. Изчакваме да се зареди. Ето да се вижда целия. Така, това е банк менажера, с който можем да редактираме банката. Сега е време да отворим оригиналната банка, която идва заедно с семплера и да видим какво има записано с нея. Отварянето на банка става от менюто файл. Ето, Open Bank, като банк менажера сам познава коя версия е отварената банка. Ние копирахме банката на диск F. Ето. Папката Original Card Content. Това е папката, където преди малко копирахме банката. И вече банк менажера търси първия файл, който свършва на GBB от банката. Отваряме го. Банк менажера съобщава, че това е банка версия 3. Тъй като ползваме последната версия на банк менажера 3.36, той може да познава и банки от тип 4 от версия 4, в които има 1000 програми. В случая от банката, която е версия 3, текущата, която отваряме, ще бъдат заредени само първите 256 програми и банк менажера съобщава за това. Сега, какво виждаме в банк менажера? В банк менажера виждаме няколко табове отгоре. Тук имаме глобалните настройки, които са ползвани в банката. На програм се виждат програмите. Това са блендите всъщност, които виждаме на екрана на семплера. Ето, в нашия случай блендите са до 255, въпреки че банк менажера има бленди до 1000, но понеже заредихме банка от версия 3, в нея влязаха само блендите с номер до 255, останалите са празни. Значи, на програм виждаме програмите, които са записани в банката. На таба мултисемпли виждаме мултисемплите, от които са създадени съответните програми. Ето вижте тази програма, примерно първата, използва един мултисемпъл. Ето първи мултисемпъл с номер 0001. Ето го този мултисемпъл. Същия, който е използван в програмата. Сега какво е мултисемпъл? Мултисемпъл е нареждането на много WAV файлове по клавишите на клавиатурата. Значи, клавишите на клавиатурата започват от 0 и с номер до 127, но не на всички от тях има наредени файлове, така че ще работят всички, само тези клавиши, на които имаме наредени файлове. Ето, вече виждаме наредените файлове на средната октава, там където реално се използва семплера, и виждаме как на всеки един клавиш има отделен WAV файл сложен.
Виждаме също, че WAV файла е именуван с номер, името му завършва с номер, равно на номера на клавиша, върху който той трябва да свири. По този начин много лесно можем автоматично да слагаме файлове по клавишите, да ги нареждаме файлове по клавишите. Това става автоматично и много лесно. За това ще стане въпрос после. Какво друго имаме в банк менажера? Имаме още един таб, в който можем да виждаме едновременно текущата банка, която в момента е заредена. Във втората част на банк менажера можем да заредим друга банка. Ние на компютъра в момента имаме само една записана банка, така че ще заредим отново нея. Какъв е смисъл да имаме две заредени банки едновременно? Едната е банката, която реално редактираме в момента. Тя е в синьо. А от другата страна можем да заредим някаква съвсем друга банка, от която да копираме бленди в първата, да прехвърлим бленди в първата. Ето как става. Отбелязваме мястото, където искаме да отиде блендата, отбелязваме блендата, която искаме да вземем и само натискаме бутона в средата. И блендата, която сме избрали, се копира автоматично на мястото, което сме избрали. Ето. Изключително лесно и удобно за редактиране, за копиране, за прехвърляне на бленди от различни банки. Има две много важни особености, които трябва да споделим за работата с банк менажера. Първо, трябва да разберете, че банк менажера реално не променя банката, която сте отворили с него. Той я прочита, взима от нея цялата информация. Вие може да нанесете някакви корекции в нея. Може да изтриете бленди, да добавите нови бленди. Но в крайна сметка, за да запазите резултата от работата си, за да запазите промените, най-хубаво е да направите нова банка. Нова, защо нова? Първо, защото процедурата по правенето е доста дълга, бавна и несигурна. В смисъл несигурна, защото през това дълго време, през което банката ще се прави, тъй като обема на информацията е голям, е възможно да се случат много неща. Може компютър да забие поради друга програма, може ток да спре, може да ви свърши мястото, така или иначе. Така че най-добрата практика като мислене е да мислите, че винаги, когато отваряте една банка, правите някакви промени по нея, създавате нова банка, така че старата си остава също записана. В един момент вие ще имате реално две банки. Ако вече новата банка я одобрите, сложите я на картата и виждате, че няма проблеми, тогава е добре да изтриете първата банка. Това е първо. Второто важно нещо, което трябва да се отбележи за банк менажера е, че банк менажера е способен да работи само с изходните WAV файлове, от които е направена банката. Ето както виждате тук на мултисемпли. Във всеки един мултисемпъл е записано кои WAV файлове трябва да използва, когато, примерно, речете да създадете банката. Един вид банк менажера ще търси тези WAV файлове, когато искате да създадете новата банка, както вече се разбрахме, че няма да промените един вид, не мислите, че променяте старата, а създавате нова. За да може да работи банк менажера, вие трябва да имате тези файлове на вашия компютър. Как може да се здобиете с тях? Значи няма нищо страшно. Щом имате банка от картата, всички тези WAV файлове могат да бъдат експортнати от банката, която имате. Ето как става това. Сега ще ви покажа как може да извлечете цялата библиотека в нативен WAV формат от банката, която сте получили на картата. Ние копирахме вече тази банка на компютъра. Ето я тук. Трябва да направим малка предварителна подготовка. Ние, както вече показах, направихме папка на компютъра, в която се разбрахме, че ще разполагаме всичката информация, свързана с семплера, която правим в момента. Значи, вече създадохме една папка, в която разположихме оригиналните файлове от картата. Сега ще трябва да направим експорт на цялата библиотека и е хубаво, за да ни е подредено, да направим една папка, в която да разположим цялата библиотека. Ето, правим една нова папка, която кръщаваме библиотека. В тази папка ще експортнем всички семпли, които са били използвани в банката. Ето как става. Първо отваряме банката отново. Ето.
Така, банката е вече отворена. След това в менюто файл имаме точка, която ни позволява да експортнем всички семпли от текущо заредената банка. Избираме я. Получаваме предупреждение, че процедурата е дълга, тъй като наистина тук става въпрос за около 10-15 гигабайта информация. Съгласяваме се да продължим. Сега банк менажера ни пита за място, където той да разположи библиотеката, да експортне библиотеката. Ето папката, която ние си направихме. Ето и новата папка, която току-що създадохме. Library. Ето я. Избираме я. Пътя застава отдолу. И стартираме процедурата по експортването. Ето процедурата започна. Виждаме как банк менажера експортва файл по файл всичката аудиоинформация, която се намира в банката. Ето какво се получава и като резултат. В папката, която бяхме посочили библиотека, започват да се получават отделни папки, като всяка папка реално е една бленда и във всяка папка има много WAV файлове, всеки завършва с номера върху клавиша, на който той трябва да свири. Ето, това е за първата бленда, ето за друга. И така банк менажера една по една ще експортни всички бленди, които са били използвани в банката. Ето, експорта почти е завършил. Така, готово. Да видим какъв е резултатът от експорта. В папката библиотека, която направихме, вече имаме експортнати всички бленди, които са ползвани в банката, която експортваме. Значи тук задължително са всички звуци, които ги е имало сложени в банката. Във всяка папка имаме WAV файлове, както показахме преди малко. С това експорта вече е готов. Сега остана да решим един последен проблем, за който може би някои вече се досещат. Става въпрос за пътя към файловете. А откъде идва проблема? Както вече показах, в банката, в таба на мултисемплите, всеки един мултисемпъл знае кой файл да използва и на кой клавиш да го разположи. Това е така. Обаче, всеки един файл е записан с целия път, на който се е намирал на компютъра, на който е била създадена банката. Значи, в случая тук се е използвал диск F, файлът е бил разположен на диск F, в GS Samplers папка, Total Solo подпапка, Guarini Президент подпапка и чак тогава е самия файл. Ние направихме експорт на всички файлове и реално имаме всички тези файлове, които са ползвани в различните мултисемпли. Само, че при нас тези WAV файлове се намират в друга папка. И банк менажера по никакъв начин не знае за това. В момента, в който опитаме да създадем банка, той ще опита да ги намери на това място, където мисли, че трябва да ги търси. Но те няма да са там и съответно ще имаме проблем. Значи, какво трябва да направим? Трябва да сменим пътя на всички едновременно и за всички файлови в цялата банка, т.е. пътя към библиотеката, в които се намират файловите. В случая всички файлови са се намирали в една папка, която се е намирала на диск F, GS Samplers, Total Solo. Там са били WAV файловите, когато е създадена банката. Сега обаче WAV файловите се намират в друга папка. Пак на диск F, в GS Sampler и под папка Library. Така че ние трябва да сменим този път, който виждаме тук отдолу, който е общ за всички, с пътя, който в момента се намират файловете. Как става това? Няма значение на кой мултисемпъл заставаме на един, няма значение върху кой файл сме, слагаме десен бутон и избираме функцията Replace Text в файловия път. Отваря се едно прозорче, в което имаме записан стария път, програмата може да го открие автоматично. Това е един вид пътя, който е общ за всички файлове, разположени в банката в момента.
И отдолу имаме новия път, който трябва да напишем ние. Може да го напишем ръчно, можем да го копираме от тук директно. Ето с копи. Можем и да го изберем директно като го посочим. Ето го, той идва тук отдолу. След като сме определили вече стария и новия път, можем да преминем към подмяната му. Натискаме бутона и ето виждаме, че вече стария път се е сменил с новия. Всички файлове вече ще бъдат търсени на друга папка F, GS Sample Library, там където реално се намират. Тази подмяна е направена за абсолютно всички файлове в банката. Абсолютно за всички мултисемпли и за всички файлове. Така че вече ние нямаме проблем да създадем абсолютно същата банка, като тази, от която сме направили експорт. След като вече решихме всички основни проблеми, които имахме до момента, сега е време да покажем какво може да правим с програмата Bank Manager. Значи, програмата служи основно за едитиране и манипулиране на мултисемплите. Всички останали параметри, които виждате тук и много повече от тях имаме в семплера и можем да променяме от семплера и е по-добре да променяме от семплера. Bank Manager може да ги чете, може и да ги върне обратно в банката. Но в него няма всички параметри, които ги имаме в семплера. Тоест, неговата цел основно е да работи с мултисемплите, тъй като там върху мултисемплите в семплера нямаме никакъв контрол. Можем само да ги избираме, но не можем да редим файлове, не можем да избираме по кои клавиши да са наредени и така. Значи, що се отнася до мултисемплите, ето тук ние можем да ги манипулираме по всякакъв начин. Мултисемплите представляват, както вече споменахме, наредба на WAV файлове върху подредени върху клавиатурата, върху цяла клавиатура. Ето клавиатурата започва с клавиш с номер 0 до клавиш с номер 127. Върху клавишите, които реално ще свирят, има разположени WAV файлове. Всеки един WAV файл е разположен върху един клавиш и свири само върху него. Тоест не може един WAV файл да бъде разпънат върху група клавиши, както е при повечето стандартни семплери. Значи ние задължително тук трябва да имаме един WAV файл за един клавиш. Значи самите мултисемпли, след като вече са направени, можем да ги наредим в програмите. Значи, на кое се казва мултисемпли вече разбрахме, на кое се казва програми да видим сега. Програмите е това, или бленди, дето им викаме, е това, което излиза на екрана на семплера. Особеното тук е, че всяка една програма може да използва до 14 мултисемпъла. Ето ги е. Като първите 8 мултисемпъла се приемат за стандартни, а останалите 6 са допълнителни. Нищо, че повечето програми реално работят само с един мултисемпъл. Ето, примерно, това е програма, която използва 3 мултисемпъла, като тия мултисемпли са наредени да свират при различна сила на натиск на клавиша. Ето, първи мултисемпъл свири до сила 63, втори свири до сила 108, а трети мултисемпъл свири до сила 127. Ако искаме, тук може да свалим примерно този мултисемпъл. Става като натиснем и мръднем леко нагоре и надолу мишката и тук можем да сложим някой друг мултисемпъл, който ние си изберем. 170, ето, 170 е същия като тук. Реално ние в менюто програм виждаме същите мултисемпли, ето. Виждаме същите мултисемпли, които виждаме и в менюто мултисемпъл. И него го гласим примерно да свири до сила 127. По този начин можем да нареждаме мултисемпли по програмите. Отделно можем да манипулираме самите програми, т.е. можем да ги трием. Ето, десен бутон. Можем да махнем дадена програма. Ето, тя вече е свободна и няма заети от нея мултисемпли. Можем да изтрием няколко програми. Ето. След това, можем да местим програми напред и назад, да ги пререждаме. Как става? Ловим отпред номерчето на програмата и го местим и го слагаме там, където искаме. В такъв случай излиза прозорче, в което имаме 3 възможности. Да ги преместим, да ги разменим
двете програми, които са написани отгоре, или пък да копираме програма 27 върху програма 201, като по този начин изтрим 201. Ето първо ще направим това. Ето вече 207 и 201 станаха еднакви. Сега ще разменим 207 с 206 с 207 ще ги разменим с 205, т.е. ето да. Разменям ги. Ето, размениха се местата. Тая дойде тук, а тая дойде тук. Сега можем да ги преместим само. Хоп. Ето, виждате как става. По този начин можем да прередим блендите в банката. Какво друго можем да правим? Ако трием програми, ето, вероятно остават мултисемпли, които тези програми са ползвали. Ето, пример сега. Тази програма използва мултисемпъл с номер 248. Отиваме да го видим кой е този мултисемпъл. 248. Ето го. Ще изтрием тази програма в момента. Ето, изтриваме я. Обаче мултисемпъла си е останал валиден, защото може би този същи мултисемпъл може да го ползваме някъде и в друга програма. А за да избегнем това объркване, имаме автоматична функция, която може да автоматично да изтрие, да премахне всички мултисемпли, които не са ползвани в нито една програма. Ето. Програмата намери всички мултисемпли, които са свободни, т.е. които са се освободили заради програмите, които изтрихме, и ги е изтрила автоматично. Ето, махна и този мултисемпъл с номер 248, който изтрихме с текущата програма, с последната програма. По този начин вече ние нямаме мултисемпли. Ето, мултисемпъл е изтрит. Нямаме мултисемпли, които да не са ползвани от нито една програма и банката ни е плътно запълнена. Безспорно, един от най-интересните и най-често задавани въпроси е как всеки може да си добави собствени семпли към вече съществуващите. Значи, добавянето на нови семпли е изключително просто, стига предварително да сме си подготвили семплите, които ще добавим. Какви трябва да бъдат семплите? Както вече обяснихме, за да можем да добавим някаква нова бленда към съществуващата банка, ние трябва да подготвим един WAV файл за всеки един клавиш, който искаме да свири. Т.е. отделен WAV файл за всеки един клавиш, който искаме да свири. Важно е да отбележим и какъв трябва да бъде формата на файловете. Файловете трябва да бъдат в формат mono, 16 бита, 48 кГц. Как става подготовката на самите файлове, ще ви покажа в отделно видео. Нека за момента да предположим, че имаме предварително подготвена бленда, примерно тази, в която имаме предварително подготвени WAV файлове за всеки един клавиш, като добре е името на WAV файла да завършва на трицифрен номер, който е реално номер на клавиша, върху който трябва да бъде разположен този файл. По този начин ще може автоматично да разположим наведнъж всичките файлове, да добавим всички файлове, а не да ги редим един по един. Възможно е да ги редим един по един, но е много по-лесно, ако успеем да ги донадим автоматично. Ето сега ще подходим към същата банка, която в момента имахме заредена и която едитирахме. Как става добавянето на новите звуци в банката? Първо, трябва да създадем нов мултисемпъл. Ето, отиваме тук някъде на празно място. Чукаме в дясната страна, където са разположени WAV файловете. Слагаме десен бутон, чукаме десен бутон и имаме две възможности. Едната е да добавяме WAV файлове един по един, както вече казах, че това е възможно. Блендата беше 09 Korg. Отиваме да я намерим. Влизаме в библиотеката, намираме звука и можем да добавим всеки един WAV файл, като вече няма нужда, смисъл, когато добавяме ръчно, не е нужно номерата да съвпадат. Примерно в момента сме избрали клавиш 43, пък можем да добавим файл 79. Не е проблем. Можем и да премахнем вече добавен файл. Ето. Можем да добавим няколко файла за пример просто. Ето. Един по един. Можем да изтрием цяла група от файлове.
А можем да добавим и автоматично всички файлове наведнъж. Ето, селектираме всички и ги добавяме едновременно. Програмата докладва, че са добавени 37 от 37 селектирани файла. Ето ги. Файловите са подредени, като всеки един файл е сложен върху клавиша със същия номер, в който е завършвало името на файл. Всичко това става автоматично и няма нужда ние да го правим ръчно. Ето още един мултисемпъл нов ще създадем. Избираме от друга папка. Селектираме всички и програмата автоматично ги нарежда. Може би сте забелязали, че при автоматичното добавяне на семпли, програмата пита за името на мултисемпъла. Ето ще ви покажа пак. Имам въпрос дали да използва това име. Откъде програмата знае името? Да или не, питама дали да го използва или не. Този въпрос идва, ако в папката има един файл, който свършва на разширение MSN. Този файл е с нулева големина. Ето, големината му е 0. Неговата цел е да зададе име на мултисемпъла, така че това име на мултисемпъл да бъде еднакво всеки път, когато се зареждат тези файлове. Ние можем да променяме това име, името на този файл, зависи единствено от нас. Ние може да го създадем, може и да го няма. Ако го няма този файл, няма да имаме такъв въпрос и трябва да напишем името на мултисемпъла ръчно. Ето, можем да напишем каквото си искаме. След това, за да довършим добавянето на нов звук, трябва да създадем и програма, която ползва този мултисемпъл. Ето, отиваме на една празна програма. Така. Виждаме кой мултисемпъл бяхме последния 273 и го избираме. Ето. Мултисемпъл 273. Така вече имаме нова програма. Сега тук ще напишем името на програмата, което ще виждаме на дисплея. И по този начин ние вече сме създали нова програма. Можем да изберем режим за тази програма, може да изберем различни параметри, но всичкото това можем да го направим и от семплера. След като добавихме и нови бленди, време е вече да преминем към процедура по създаването на новата вече редактирана банка. Добре е, преди да създадем новата банка, да направим две неща. Първото нещо е да премахнем, ако има неизползвани мултисемпли. Показах вече как става това. Трябва да отидем на менюто Edit, последната точка и да изберем изтриването на мултисемпли, които не са използвани в нито една от всичките програми. Другото нещо, което трябва да направим, това е, имаме възможност да изчислим предварително, преди да създадем банката, да направим изчисление колко ще стане голяма банката и едновременно с изчислението да направим проба за вероятни грешки, т.е. липсващи файлове, които не са в този формат. Изобщо всякакви грешки, които биха могли да попречат на създаването на банката. Хубавото е, че тази проверка можем да я направим предварително, т.е. преди реално да създаваме самата банка. Ето сега в момента ще стартираме проверка за дали е възможно да създадем банката. Ето, проверката започва. Сега програмата обикаля всички файлове един по един, които ще участват в създаването на банката, всички WAV файлове. Отваря ги, проверява им формата, проверява им големината, проверява дали ги има или ги няма, т.е. дали няма някой липсващ файл, като едновременно с това сумира и калкулира цялата големина на банката, която реално ще се получи след създаването й. По този начин можем предварително да знаем колко място ни трябва за създаването на банката, и дали имаме някакви причини, поради които създаването на банката няма да бъде успешно. Ще изчакаме калкулирането да завърши. Ето, калкулацията завърши. Не излязаха никакви съобщения за грешки, което означава, че няма причина банката да не може да бъде създадена. И имаме рапорт, че големината на банката ще бъде 9 гигабайта и малко.
Ето. С това ние вече можем да преминем към реалното създаване на новата банка. Как става това? Става от менюто файл, като тук имаме няколко възможности. За какво става въпрос? Първо, можем да създадем банка в няколко различни версии. Това са версия 2, 3 и 4. Разликата между различните версии е броя на програмите, които имаме в една банка. Няма никакъв смисъл да създаваме банка в старите версии, вече ще ползваме версия 4 за напред, а може би и по-нови, ако след това има други. Отделно от версията имаме и други две възможности. Банката да бъде създадена в един голям файл, един единствен голям файл, като вече, както казахме, този файл не може да бъде записан, ако е по-голям от 4 гигабайта, не може да бъде записан върху карта. Може да бъде върху компютъра, но не може да бъде записан върху карта. А за да можем да запишем банката върху карта, форматирана в FAT32, трябва да изберем тази последната опция, която реално е създаване на банка в версия 4 с 999 програми и банката автоматично да бъде разделена на колкото е необходимо парчета от по 4 гигабайта. Избираме последната версия и задаваме папката, в която искаме да бъде създадена банката. Тук отвънка в основната папка можем да създадем новата банка, която до момента правихме с редакциите, които сме направили. Трябва да зададем име на банката. Името може да бъде произволно, пишем примерно тестова банка. И стартираме създаването. Ето, първо се калкулира големината на банката и започва нейното реално създаване. В момента програмата Bank Manager прочита всеки един WAV файл, виждаме ги тук един по един на екрана, и всеки един файл бива добавен в файловите, вече големите файлови, които реално са файловите на банката. Нека изчакаме създаването да завърши. Да, готово. Сега може да видим резултата от създаването. Какво се е получило. Ето какво се е получило. Имаме скрипт файл, който е създаден първи преди създаването на банката, който съдържа цялата информация от банката без семплите, след което са създадени и останалите три файла, които са части от банката. Първо GBB файла, след това J01 файла, първата част, и след това J02 файла, втората част, т.е. третата част от банката. По този начин тия три файла реално представляват цялата банка и те могат да бъдат наредени вече на картата. Тоест ние вече сме готови да пристъпим към създаване на нова карта. Тоест към копиране на информацията от компютъра на картата. Ето вече процедурата по запис на новата банка върху картата. Поставяме картата в карточетеца. Ето, отваряме съдържанието на картата. То е същото като това, което преди малко записахме на компютъра. Първо трябва да форматираме картата. Как става самото форматиране? Избираме картата, заставаме върху буквата, която представлява картата. Натискаме десен бутон. Избираме формат. След това избираме вида формат, трябва да бъде FAT32. И даваме старт на форматирането. Ето, форматирането започва. Изчакваме форматирането да завърши. Да, готово. Картата е вече форматирана. Затваряме прозорчето за форматиране и влизаме в картата. Ето, тя е празна след форматирането. Сега, задължително и много важно, първото нещо, което трябва да се запише върху картата след форматирането това е частите на банката. Частите на банката трябва да се записват задължително един по един. Задължително един по един и в точно определен ред.
Задължително първо се започва с файла с разширение GBB. Ето. Първо копираме него. Изчакваме копирането да започне. Ето да. Файла започна да се копира. Копирането на първата част завърши. След като първата част е вече копирана, можем да пуснем копирането на втората част. Втората част е с разширение J01. Ето, копираме я. Изчакваме да започне копирането. Ето. Ето, и копирането на втората част е почти завършено. Така, готово. И сега остава да копираме и третата част от банката, която завършва с разширение J02. Ето. Ето и последната част е почти готова. Така. Сега вече банката е копирана. Добре е да копираме върху картата и скрипт файла. Ето го. А той реално не е нужен за работата на семплера, обаче по този начин със сигурност ще си го имаме. Той е комплект и е създаден заедно с другите файлове, така че не пречи да го има. Той е само 3 мегабайта, на тая голяма карта изобщо няма да я личи. Ето го, копирахме го и него. Сега остана да копираме още две неща, които можем да ги вземем от съдържанието на оригиналната карта, което преди си бяхме запазили. Значи, едното от тях е операционната система. Bin файла с операционната система. Ето, копирахме го и него. И MP3 файловите, които са били преди това на картата. Значи, тук може да сложите и ваши MP3 файлове. Не е нужно да се копират тез. Как може да сложите ваши? Трябва на картата да създадете папка, която се казва MP3. Това става по стандартния начин. Ето. Слагате име MP3 и вътре може да копирате всички файлове или тези файлове, които смятате да ползвате. В случая ние за пример ще вземем от файлове от оригиналната карта, за да сложим някакви MP3 файлове. Ето. Копираме и всички MP3 файлове от оригиналната карта. Ето и последните MP3 файлове се копират. Така, готово. С това вече картата с новата редактирана банка от нас преди малко е вече готова и е готова да се извади от компютъра и да се сложи в семплера. И след това я поставяме в семплера. Включваме. Така. Семплера проверява картата, разбира, че сме направили промени в MP3 папката и обявява, че в нея няма лист файл. Лист файла е текстов файл, който описва MP3 файловите в папката MP3. Трябва да натиснем бутон веднъж. Казва, че не може да го изтрие, защото файла го няма. И семплера сега ще създаде нов лист файл, който описва MP3 файловите и ги подрежда по азбучен ред. Просто трябва да изчакаме. Това не е реален проблем. През това време семплера проверява всички MP3 файлове в папката MP3, сортира ги по име, за да може след това да ни излизат готови и сортирани по име, и резултата от сортирането го записва в един текстов файл, който също се намира в същата папка. Значи при всяко включване семплера проверява отново всички MP3 файлове и проверява дали съдържанието на MP3 папката отговаря на описанието в лист файла, който се намира в същата папка. Ако има разлика, ще изкара същите съобщения и ще предизвика ново сканиране, така че да обнови и лист файла, за да бъде актуален. Ето, сканирането почти завърши. Готово. Ето, сканирането е завършено и новата банка е готова за употреба.